Панков, след него Димитър Канев. И вече наистина замени са наистина изкусно състезание. Чува се призивите на публиката зад нас, така трябваше да бъде от началото. Трета обиколка започва като начи Димитър Канев. Трети Ивайло Иванов, шампион от миналите 2 години. Четвърти се движи Филип Ангелов, състезателят на Топ Тим Попово. Пети Живко Димитров. Шести Ечо Камбуров. Николай Диков първи, Димитър Канев втори. Трети все още се движи Ивайло Иванов. Четвърти Филип Ангелов. На около 50 метра дистанция зад него Димитър Канев. Ивайло Иванов трети. Призовата тройка Николай Диков, Димитър Канев. Ивайло Иванов. Две обиколки преди финала, временен лидер Николай Диков, втори Димитър Канев. Последна обиколка стартира като водач Николай Диков. Изкусно завоя Димитър Канев, много е по трасето, второ място за него. Ето го Ивайло Иванов в този момент мина трети, а вече очакваме и победителя в тази така атрактивна, интересна и зрелищна финална серия в дивизия Супер Бъги. Финал първото кариероплат Николай Диков. Отстиска на цялото напрежение състезателят на Яуров Чирпан. Втори Димитър Канев. Местният любимец Димитър Канев, един от местните любимци. Второ място